родна стряха. Бяла спретната каштурка, две липи отпред. Тука майчина милувка, сетих най-напред. Тука под лепите стари, неведнъж играх. Тука с весели другари, скачах и се смях. Къщичка е на дните златни, кът свиден и мил, и за царските палати не бих те сменил. Ран Василек. Защо родният дом е най-мил на всеки човек? Защо за героя на стихотворението прекараните под родната стряха дни са златни? Научи това прекрасно стихотворение на Исус. Речник. Свиден. Скъп.